Ако някой не е вземал препарат и изведнъж реши да изгърми с някой брутален цикъл за първи път, няма да стане Рони Колман със един. Няма да стане Рони Колман със един брутален голям цикъл за първи път. Здравейте и добре дошли във втора част за видеото за стероиди. Днес съм с Кристиан, мой треньор, и ще отговорим на 15-20 въпроса, прибрани за стероиди, които ви имате към нас. Избрали сме така най-добрите, защото много хора задаваха въпроси, всъщност, които изобщо не са свързани с стероиди. Нещо от сорта на какво е мъжественост, което можем да добавим, можем да добавим някои неща в края на видеото, да отговорим някои такива допълнителни въпроси, но припъща е главно за стероиди. Представи се на хората. Ами, аз съм Кристиан Тодоров, тези от вас, които са ме гледали, може би вече знаят за какво става дума. Искам само да кажа в видеото, понеже много хора ме свързват с хейт, всъщност това, което аз правя, не е хейт. Моето е градивна критика, да, признавам, че съм малко остър в своите изкази, когато правя видео за някого, относно това, че той казва лъжлива информация или преизопачава така нещата, за да каже нещо на хората и да си дръпне пари от техните джобове в неговия джоб, което мене ме дразни, защото това касае човешкото здраве, а за мен здравето е приоритет номер едно. Така че, може би съм и малко по-остри изказите, работя върху въпроса да не се изказвам така остро. И не хейтвам, нямам против абсолютно никого, никой не ме дразни, просто правя градивна критика. Това е което мога да кажа за себе си. С една дума трябва да свикнете с този характер, който е нелесен. Добре, минаваме към въпросите без да объртаме повече. Как го правим ти един въпрос, аз един въпрос? Така че, нека да дадем път на него, той да започне с първият въпрос, който си бере. Ти си човек. Добре, значи първият въпрос е имена, няма да спомена, няма нужда. Да. Въпросите са така. Първият въпрос е, ако съм натурален атлет, има ли опасност да започна с сарм с благодаря? Така, ако си натурален атлет и решиш да преминеш към PEDS, т.е. Performance Enhancing Drugs, съветът ми е да не започваш с сармове, като цяло най-добре да не започваш с нищо, но единственият сейф сарм, който е доказан, е може би бутаморена. МК-677 е другото име. МК-677, да, е бутаморен. Той единствено стимулира хипофизата да произвежда по-голямо количество растежен хормон, като до момента не е доказано да има странични ефекти, да забива тестостерона и да уврежда ендокринната система. И това, което сме пробвали и с него, и други атлети, и други мои познати, които сме си коментирали върху ендокринната система, не оказва влияние, единствено растежен хормон е това, което са плюсовете от него. А от другите сарнове не съветвам абсолютно никакви сарнове да се вземат, но... Защото ние самите имаме опит с тях, понякога си имам опит, аз съм вземал сарнове и не съм останал с кой знае какво впечатление. Мисля, че сме вземали раз 140 и раз 140 сме вземали и още нещо. Или гандрол, но наистина няма кой знае какъв ефект, особено ако вече вземаш някакви стероиди. Няма да обърнеш внимание на ефекта от сарновете и не са така безвредни, както всички твърдят. Вредят си, бутат ти либидото, бутат ти тестостерона, може да си излезе акне. Всички вреди, които черния дроб товарят, естествено, защото е първо е орално, не го вкараш инжекционно, логично. Така че не са така, първо не са толкова разучени като стероидите и нямаме толкова добра информация за тях, че да експериментираме с тях, така че не мислим, че е нужно да се употребяват изобщо сарнове, освен и бутамарена, както казахме, поне да сме го тестваме. И аз специално когато съм го пил, пил съм го вече преди лягане, на сутринта съм умирал от глад, съм бил много гладен сутринта. И говорим за нормална доза, не помня дозата, мисля, че е много малка, 5 мг или нещо такова, но наистина много добре ми влияеше. Това е може би единствения сарн, който се заслужава да се вземи. Но пак трябва да внимавате откъде го вземате, защото, как съм казал, в България има много ментации. Трудно да намериш оригинален. Точно, те общо не си заслужава много парите. В този случай е по-добре. Да, малко повече пари, растежен хормон, истински качествен хормон, да. И това е което е. Но ако си решил да преминаваш към препарати, по-добре направо се започни с препарати, малко по-напред ще ги обясним и тях.
Сега за Лигандрола малко специфично е там, че се държа да навлизам в малко подробно. Специално Лигандрола го дават, че отваря рецепторите, стимулира рецепторите да могат да поемат по-големи количества тестостерон. Доколко е вярно, не знам. Някои го съчетават с тестостерон, когато се инжектират, за да могат да усвояват по-голямо количество тестостерон, но не смятам, че е нужно за това изобщо. Да. Ами, общо взето това е... Не сме няма да навлизаме толкова подробно в обяснения. Казвам ви най-важната информация, която може да ви помогне. Така че за този въпрос мисля, че бяхме достатъчно... Да, като цяло взето сме... Против сановете, само и бутаморен, знаем, че действа. Да. Със сигурност. Другите санове не сме фенове и не мислим, че е нужно да давате излишни пари, особено ако искате да почнете някакви изобщо performing enhancing drugs. Така че, ако ще почнете някакви PDE, по-добре почнете нормални стероиди. Или хормон на растежа. Хормон на растежа, ако не искате да имате страничните ефекти от химията и да си пребавате вашето натурално производство на тестостерон и така нататък. Всяка хормона е малко по-скъп, не всеки може да го позволи, но... Общо, да. Но... Бека цяло, да. Да. Това е. Другото, което е, че директно идваме от задача и цял ден напред-назад вършене и сядаме, както се казва, яко неподготвени. Това е фристайл, това ли е фристайл? Да, фристайл, да. Сядаме неподготвени. Както се казва, но идеята е, че за да можем да говорим така, няма нужда да сядем да четем 23 и 100 статии, да сядем подготвен, просто ние си ги знаем нещата. Ние си знаем нещата и просто ви казваме каквото... Тук там може някъде грешка да се получи, ще се радваме някъде в коментарите, ако някой да пусне такова, но добре, давайте си. Така, аз съм получил въпрос. Разликата между аматьорите и професионалистите е доста ли се крие според вас? Мое мнение е... Да. С него сме си говорили често на тая тема и сме спорили, защото и ни, нали, като треньори, като клиент, да, не съм клиент, като приятели, но все пак аз съм... Мисля, че наистина се крие в дозата, понеже съм виждал цикли наистина на големите културисти и няма нищо общо с аматьорските цикли, които правим ние. Кажи какво мислиш на хора? Много си по темата. Кажи какво мислиш на темата, значи, което гледах и като проучване, и като статии, и като видеа, което съм гледал и съм чел, значи всеки реагира различно на различните дози. Значи някои хора могат да реагират наистина много добре на това, което ми направи наистина впечатление. Някои хора могат да реагират добре на ниски дози, наистина да тръгнат да растат с невероятна скорост, както се казва, но в момента, в който удвоят или утроят дозите, да няма абсолютно никаква разлика. Което може да означава, че тази доза, която в момента вземат ниската доза, нали, е техният таван. И оттам нататък, за да вдига дозата, няма да се получи почти нищо по-добро от това, което е към момента с ниската доза. Това е вярно, защото аз примерно познавам момчета, които са вземали съвсем минимална доза химия, но те са гръмвали от тази доза. Не им е трябвало много да вземат, за да има този прогрес. Така че някой наистина може би от професионалистите, както знаете, примерно Кристиан Бърнстед, той има проблеми с бъбреците наистина на не толкова силни дози. Въпреки това е един уникален състезател по класик физик. Така че според мен е много до индивида. До индивида е, да, но... Как ти реагира на тебе тялото, защото примерно бил съм и на ниски, бил съм и на по-висок. Специално при мен тялото ми сме забелязали, че на малко по-високи дози реагира по-добре. Дължи се просто на организъм. Не може всичко някои реагират добре на ниски, някои реагират добре на високи. Виждал съм и такива, които на ниски дози почти не реагират. В момента обаче, който дигнат доста дозите, почват да гърмят. Но тук трябва да дадем един съвет на хората да не вземат прибързано заключение. Ако сте решили да почвате и да започвате препарати, виждал съм и такива, между другото, които и на ниска доза и на висока доза почти не реагират, което се вече изцяло до индивида, както казахме, но ако сте решили да започвате препарати, никога не започвайте с високи дози, започвайте с ниски дози, започвайте с база от класиката, малко тестостерон, примерно 250-300 тестостерон, малко стромбичка, което е класическото. Или местално, някакви такива малки урал. Да видите как ще реагирате после на втори, трети цикъл, прибавете пак
допълнително някой друг препарат в ниска доза, ако реагирате добре, не виждам смисъл да вдигате страшно много дозата. И също така зависи от какви са ви целите. Точно какви са целите, да. Ако искате да излезете на големи състезания, има и целите към Олимпия да си имате един ден, да, ще трябва да вземате рано или късно, да дигнете дозата, да вземете големи дози. Това става по-напреден етап. Но това става по-напреден етап, да не мога да кажете в ранен етап от вашата кариера в културизма, дали той сте излезли на 2-3 състезания в България, не означава, че вече сте наясно какво искате да правите, да мислите занимавате професионално в този спорт, защото е скъпо. Защото е скъпо занимание и за да стигнеш до големите сцени, наистина си изисква доста лев. И общо взето да, като цяло мускулите не растат на магия, отнема си време, докато се стигне до високите дози, ако реагирате добре на високи дози, трябва да преминат доста годинки трениране, да. Доста годинки на ниски, средно високи дози, ако реагирате добре, тогава дигнете дозите и общо взето за достигане на високи нива с по-високи дози ви трябва доста време. Така че магически мускули не се появяват, другото, което е храна и тренировка, там е абсолютно ясно, че всичко трябва да е 100%. Да. Няма смисъл да бъдем за храната за тренировката, то е ясно, казвали сме го милион пъти. След въпрос. Колко лошо се отразява върху здравето дори и малки цикли с тестостерон винстрол? По принцип... Обясни процеса какво се случва, когато вкарваш, веднъж вкараш ли външен източник на тестостерона в организма ти, какво се случва с твой организъм и с твоя тестостерон в тялото? Ми, общо взето да, колко лошо се отразяват. Не бих казал, че се отразяват лошо, ако се вземат правилно. Сега това, което каза Валио, точно така да, когато вкарате външен тестостерон, тялото засича по-високите нива на тестостерон, това, което то се произвежда съответно и прекратява негатив луп фидбек, се нарича, прекратява се собственото производство на тестостерон, защото е нужно. Не е нужно да произвежда, тъй като в кръвта има завишени количества тестостерон, вкарани от някъде. В случая е външно чрез инжекция. Да, но като естествено спрете да вкарвате от инжекция, от външен източник, вашето натурално производство отново ще почне, след като го стимулирате по някакъв начин с хориумон, с хломид или някои добавки тестостерон бустери, но пак отнема време, отнема месеци да се възстанови. Един-два месеца? Да, еми един-два, три-четири месеца, зависи как се храните, как тренирате, как продължавате да тренирате. Много неща зависи. Да, така че не се отразява толкова зле върху здравето. Единственият случай, който се отразява зле е ако не се взимат протектори, тъй като част от тестостерона, който е наличен в тялото без значение натурално или изкуствено вкаран външно, се ароматизира, тялото го образува в естроген, съответно колкото по-висока е дозата на тестостерон, която имате налична в организма си, толкова по-голямо количество естроген ще се произведе, който разбира се естрогена, женския пол хормон в мъжкия организъм е наясно, че не е добре. Да. Но има си блокери за тези неща, ензимни инхибитори се наричат, ако нещата излязат извън контрол, защото не само естроген се произвежда, някои препарати също вдигат нивата на прогестерона, който има сходни свойства с естрогена, т.е. може да се предизвика гинекомастия, но това пак си е и до човека. Там си има вече и рецепторни блокери, които се вземат да се закачат за рецепторите, които са на млечните желези по зърната и да блокират действието на прогестерона да се закача там да предизвика гинекомастия. Другото, което е нивата на HDL, LDL, холестерола, да, бутат ги малко, но ако се храните окей, ако си правите кардио всичко и метаболизирате достатъчно мазни, не би трябвало да имате проблем, стига нивата на холестерол да са ви в границите. Това, че LDL е малко по-висок от HDL, в случая в който нивата на общия холестерол са в граници, не е такъв проблем. Общо следва е това. Така, следващ въпрос. Ако разсежете бъде спрямо в пубертета от препарати, може ли да бъде върнат с TRT? Не, защото TRT-то зависи какъв растеж става въпрос. Ако е за височина, според. За височина, да, трябва да се отточим по-скоро височина. Ако е за височина растеж, може би да бъде малко стимулиран. Може да бъде. За височина ще е според мен. По-скоро това има преди. Да. Ще може да бъде стимулиран с HRT по-точно, с хормон реплейсмент терапия, не с TRT, защото хормона на растежа реално може да ти помогне да порасне малко. Растежният хормон е важен. Растежният хормон е важен, не е тестостерона, който... Но това зависи изцяло дали епифизарните плочки вече са калцирали
и растежа е прекратен. Тоест, ако те са калцирали и няма накъде да растат костите на дължина повече, няма какво да се направи. Ако ще да. И целият хормон на света растежен да вкарате, няма как да стане. Но ако тези физарни плочки не са калцирали, имат потенциал още да растат, с растежен хормон може да се дръпне още на височина, но пак зависи от доста. И няма да дръпнете чак толкова много. Да, пак също генетиката играе. Генетиката играе. Няма как генетично, ако сте преразположени да бъдете 1,75 и да се напраскат с хормон, докато все още може да растете, да станете 2,2,10, което е малко абсурдно. Не, няма как. Добре, това е за този въпрос. Кратко, точно и ясно. Най-добрият препарат за получаване на козметичен ефект на помпване вени плътност. Прибоглам. Според мен е тримболон. И тримболона също е зверски силен, но е токсичен. Да, доста е токсичен. Но това, което пише на помпване е плътност. Плътност, да. Значи вените са си първо генетика, второ нисък процент от кожни мазнини. Да. Окей, плътността пак се зависи от обработката на мускула, колко е зрял мускула, нали така, както се казва. Да. Колко време сте тренирали, как сте тренирали, какъв е процента подкожни мазнини също. Пак гена винаги ще му добавяме като петуличка там, така че. Да, това, което правят за плътност като тренировки, повечето атлети и билдери, които съм забелял през дългите години, са силови тренировки, защото това пък много повишава мускулния тонус, а когато мускулния тонус е по-висок, мускула изглежда по-твърд. И другото, което е обработката, нали, когато вече мускулните влакна са обработени и са дебели, са заедно удебелени мускулни влакна, следствие на миофибрилната хипертрофия, плюс нисък процент от кожни мазни, това дава визията за едни такива дебели плътни фибри, когато се естествено са на малък процент от кожни мазни. Сега за напомпване, напомпването това е отговорно разширяването на кръвоносницата и вазодилатацията. Зависи от много неща. Зависи пак от храната, от консумацията ви на натрий през деня, на вода. Да, да. Не може да кажем, че изцяло има някой препарат, който да напомпва повече. Аз реално наистина от Примоглана съм усетил, че стоя наистина по-плътен, понеже аз миналата година мисля, че за първи път взех Примоглан. Да, за първи път взех Примоглан миналата година, да? Да. Да, миналата година взех за първи път Примоглан и наистина стоях много плътен. Но едно време всички са вземали. Арното е вземало Примоглан. Това е любимия препарат. И аз така знам и явното стоя много плътен, особено ако сте виждали как му е полз да гърди страни, наистина той целият е на голяма плътност има. Другото, което правят, нали, повечето билдъри вече за сцена, е да забият нивата на естроген до възможно най-ниско ниво. Да. Това се случва с ароматазните инхибитори. Мастерона свърши работа, Ribidex, Letrozol, Aromazin и така нататък, може би сте запознати с тях, но колкото са ви по-ниски нивата на естроген, колкото по-нисък ви е процента подкожни мазнини и съответно сте заредили, за да може да се дръпне кожата към мускула да изглежда като вестник, толкова по-твърд и плътен вие ще изглеждате. И но ако са високи нивата на естроген и на прогестерон, стоите по-меки. Стоите воднисти. Воднисти, да. Да. Но за специално за офсизън, ако говорим, не е толкова хубаво да са ви ниски нивата на естроген в офсизън. Не. Даже изобщо не е препоръчително. Естрогена си има своите свойства. Има свойства в организма и трябва да е там. Не може да си запиете големи този Ribidex и тамоксифен да си намалите естрогена, няма смисъл да забравя какво си. Безмислено е, да. Трябва да се държи под контрол. Не е висок, не е нисък, но под контрол. Под контрол. За което естествено се искат постоянно изследвания, но е трудно в България от финансово гледна точка постоянно да се пускат изследвания. Сега профи билдерите на световно ниво, там си имат лекари, доктори, постоянно им се прави blood work тестове и те знаят всеки един момент какво се случва в телата и ми как да го контролират, както се казва, седмица за седмица. Да. Чакай, ти сами. Чува ли си за меланотан? Имаш ли опит с него? Това е следващия въпрос. Чувал съм за него, но не съм го употребявал. Понеже има и други варианти да се набавиш. Те естествено слънчева светлина, солариум, меланотана си има и странични ефекти. Специално знам културисти, които получават много бенки от него. Това е един страничен ефект да получават бенки. Това е абсолютно, според мен, е тъп начин да се докараш тем. Не съм съгласен аз, да. Абсолютно
Безмислено. Безмислено. Плюс това, не знам, имате слънце, имате солариум, няма смисъл да вкарвате такива пептиди излишни. Да, то е реално всъщност вдига нивата на меланин, което е, нали, да, хормона, който предизвиква потъмняване, но не виждам смисъл. Няма смисъл. Едно соларен, че малко, поне не сме в България, сега лято е хубаво, времето е окей, може да се попечети. Ако трябва солариум, се хвори малко по-нататък. Боята, която се нанася после допълнително, нали, основата, после следващия слой и така нататък. Ако се създавате, ако не се създавате, да, пак ви трябва две седмици да хванете те, не повече. Достатъчно. Да. Дават ли стероидите резултати сами по себе си, като изключим тренировките и храненето? как изключвам тренировките и храненето? Тук може би тук има при това един същи човек, който ми е пуснал няколко въпроса, няма значение, нали? Човек се интересува от въпросите и като изключим тренировките и храненето. Тук може би има предвид, че тренировките и храненето са на макс, т.е. на 100%. Да, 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 я знам, че това има предвид. И дали допълнително, ако се вкарат препарати, това ще засили резултатите, естествено ще засили. Да, просто. Когато пък тренировките и храненето са калпави, са си без стероиди, да лежите на дивана да гледате филми, мускули не растат на тези. Дават се резултати, разбира се, малко по-рано. Казваме вече, това се е зависимост от индивида, ниски, високи дози, кой как ще реагира, но пак казвам, ако някой не е чул, съвета е, ако се започва, да се започне с ниски дози, защото да не си правим риска със здравето, с повече от първия път, както се казва. Ако някой не е вземал препарат, изведнъж реши да изгърми с някой брутален цикъл за първи път, няма да стане Рони Колман със един. Брутален голям цикъл за първи път и 10, 12, 16 седмици цикъл, така че е по-добре. Да. Дават се резултати, но не трябва да се бърза, иска се търпение. Дори на препарат се иска търпение, воля, стриктност, нали, отдаденост, трениране, хранене и така нататък. Добре, следващ въпрос. Ролако там по време на цикъл би ли предотвратило акнето? Аз специално Роакутан не съм използвал. Аз защо не съм вземал Роакутан? Доколко съм запознат, кортикостероид, използват го за лечение за акне, особено ако говорим за по-сериозно акне. Може би ще помогне, но не знам дали е добре, наистина казвам, че не знам дали е добре да се смесва с стероидите, които приемаш, но докато си в цикъл. Но аз нямам мнение особено по въпроса, не съм вземал, аз самия имам акне. Но лявто слънцето го изгаря и се оправя. Пък преди сцена, като се намажда с боя и изобщо нищо не се вижда. Но ако е по-сериозно акне, би трябвало да няма проблем да вземаш ролакута, но не съм достатъчно компетентен да ти дам отговор точно на този въпрос. Нямам никакви наблюдения за този препарат. Първо на първо това се изписва от лекар, от аптека, трябва да ти го дадат с рецептурна книжка. Не мога да купиш така свободно. Така че да, това е за този въпрос.